световно известният режисьор Роберт Стуруа, представен на сцената на Народния театър, своята фантастична версия на 12-та нощ от Уилям Шекспир. Гледайте Радена Вълканова, Ана Пападополу, Рени Врангова, Атанас Атанасов, Кръстю Лапазанов, Теодор Елмазов, Димитър Рачков и Валентин Ганев в 12-та нощ от Уилям Шекспир. 12-та нощ в Народния театър. Постановка Роберт Стуруа.